Здравейте, драги приятели! Вие сте с предаването Доброхран за вкусни и здравословни рецепти. И сега имам точно една вкусна и здравословна рецепта, която ще ви представя. За нея ще ни трябват накиснат за 4, 5, 6, 7, 8 часа слънчоглед. Също така лимец, запарен в термос, нарязана сурова тиквичка, копър, чесън, оцет и вода. Ще видите каква вкусна гозба ще стане. Сега за начало слагаме накиснатия слънчоглед в блендера. Така, добавяме 2 скелитки чесън, малко вода и малко оцет. Накиснатия слънчоглед във вода е характерен с това, че ако накиснете 100 грама, ще получите между 160 и 190, сега пак зависи от слънчогледа, но той доста вода поема. И така, сега разбиваме, докато се получи нещо като една вкусна извара. Трябва още малко вода. Готово. Нашия слънчогледов пастет е готов. Ухае много добре. И това само по себе си е рецепта. Може да го ядете с краставица, с зеле, да го ползвате за заливки, за мазане. Вкусно, много бързо. Тази рецепта може да направите и с краставица, ако искате, или без тиквичка, но всъщност и с тиквичка е много добре. Разбърквам съставките. И към така разбърканите съставки добавям и слънчогледовия пастет. То даже не е пастет, ми по-скоро нещо като майонеза. Разбира се, ползваме тези названия за удобство и все пак човек да придобие някаква представа. Така, разбъркваме и се приближаваме към финала на нашата вкусна гозба. Готово! Нашата гозба е готова за ядене. Опитвам я. Комбинацията е много добре. Чудесна гозба. Препоръчвам ви в този сезон да си я направите. Всичко най-добро и до нови доброхрански срещи!